Аз съм Дани. Аз съм Ирето. Извинете. Значи сега... Ще говорим за страшните филми. Нещото, което ни привличаше като малки, е телевизията. Телевизията и Но нас двамата страшните филми. И изобщо тези психическите, което е малко притеснително. Но все пак разберете, че това е просто филм и човекът от телевизията няма да отиде при вас и вие няма да отидете при него. Но ето, ако все пак ви страх, няколко лесни начин. Служете си слънчеви очила, правете се, че гледате, но всъщност спите. Да, но също заспете. Или просто на страшната сцена гледайте въгъла на телевизора. Предимството за нас е... Що бе? Да го изрежем. Предимството за момичетата е с дълга коса, просто си служете с слушалки. И те там изгледаха. Просто си служете слушалки и е така стилвате, докато другите си гледат страшна филм. Значи, да ви кажем за малките деца, които го гледат, че филмите са просто филми. Да, и нищо не може да се случи. Ние не сме много големи, но все пак няма казваме възрастта си. Ето тук. Къде сме? Тук се виждаме хубаво. И надявам се да ви хареса и не се впечатлявайте от филмите. Или просто още един начин, ако имате проблеми с очите, не си слагайте лести нито очилата. Да. И така. Да. Това беше от нас. Ако ви е харесало, абонирайте се или харесайте. Също графикът ни е за ден, два клипа. Това е първият, по-късно. Очаквайте още един. И това беше от нас. До виждане.